Бяхме препоръчани за този обект. Облицоване на фасада с естествен гнайс. Ще ви покажа целия процес, от началото до крайния резултат. Започнахме с цялостна подготовка и стабилизиране на основата. Монтирахме XPS топлоизолация, устойчива на влага и външни условия. Фиксирахме с дюбели и положихме армираща мрежа за максимална здравина. Изравнихме повърхността, за да създадем стабилна основа за облицовката. След като основата беше готова, започнахме реденето на гнайса. Подбираме и напасваме всеки камък спрямо формата. Работим внимателно, за да получим равна линия и естествена визия. Всеки камък се подбира и напасва ръчно. Нещо като пъзел от много и ситни части. Редим камъка така, че да бъде едновременно здрав и естетически издържан. Ето докъде сме стигнали. Но ни чака още работа. Около прозорците работим с максимална прецизност, за да получим чист и завършен детайл. Изрязваме елементите за отлично напасване и завършваме с облицовка на чешмата. Ето го и резултата. Изглежда прекрасно.